Здравейте и добре дошли в 10-ти епизод на 9-7 говори. Днес наши гости са момчета от нашето училище, които са били на европейско по таеквондо в Полша. Представете се, момчета, разкажете малко за състезанието, къде се е провело, кога е било. Здравейте, аз съм Никола Донев. Здравейте, аз съм Кристиан Иванов. Здравейте, аз съм Александър Донев. От 17 до 21 се проведе европейско в Люблин, Полша. Там от България и като цяло от нашия клуб взехме участие 4 всъщност и от българския национален отбор. Бяхме 15 човека общо. Като състезатели, иначе бяхме много повече хора, нали, с транспорт и всичко. Имаше 3 треньори. На кое място завършихте? Завършихме на 8 място в крайното комплексно класиране. Иначе отборни юноши станахме първи в Европа. От 32 държави сме на първо място, като в смисъл, самото европейско първенство е разделено на 3. При джуниор, което са ти кадетите 12, 14, джуниорс, което са юноши и девойки 15, 17 и сениорс, което вече са над 18 годишна възраст, като ние нямахме мъже и жени, там нямаме класиране. При юношите и девойките сме на 8 място общо. Момичета и момчета. При джуниорс не съм сигурен, но имаме там също един медал, мисля. И при юношите, както казаха вече момчетата, има първо място за най-добър юношески отбор в цяла Европа. Имаме купа. Това е първата купа за България, което беше много Супер. Интересно. Кажете ни малко какво е чувството да вземете купата, самото изживяване, как се усети? Първоначално тук съмнявам. В смисъл, и темата не можахме да го повярваме. То беше просто като не мога още да го осъзнаем. И обаче после като мина време, като си каже, аз съм европейски шампион. Не успяхме, да. Да, успяхме. Направо страхотно чувство. Интересна история беше, че всъщност ние нямахме с какво да се прибираме към хотела. В смисъл, имаше един бус на словенците, които са ми приятели. И прибраха се Сашо, Никола и момичетата, защото Сашо и Никола Сашо го болеше кръка. И Никола нещо там го болеше, не спомням. При което ние тръгваме пеша към хотела, аз и още 2 момчета и един треньор. И ходим, но то може би е 2 км нещо такова. В смисъл не сме ходили много, ама ходим. И по едно време треньор, който беше с нас, вика, ние вече сме почти до края на хотела, вече ходим 20 минути. И той вика, трябва да се върнем до залата. И ние бяхме като, не, в смисъл, това е края. И обаче аз питам защо. И само той вика, имаме купа да взимаме. И както сме 3 момчета, почваме да викаме, всички седят и ни гледат тук отстрани от нас. Ние се радваме там, пееме. Беше много... Първоначално беше наистина неописаема емоция. Да. През каква подготовка трябваше да преминете, за да достигнете до тази победа? Много тежка подготовка. Ние се готвим още... Специално аз, с моите тренировки, аз се готвя от както съм разбрал, че ще ходя на европейско, както разбрах, че имам шанс малко по-голям там, Иначе целият отбор имахме си тренировки за националния, имахме специален лагер за това и беше много тегава подготовка.
Супер, да. Трябва, предполагам, яко да се тренира през това време, за да достигнете до тези успехи, които са, между другото, доста похвални. На лагер имахме по 7 тренировки на ден. 7 тренировки. Да, това ще да ви питам. Следващите ми въпроси са само да вметна, значи Ники и Сашо. Да. Да, не Сашо и Ники, Не. да няма някакво бърка. Добре, момчета, ако вие двамата, като Така. близнаци, се изправите един срещу друг, кой ще победите? Много Аз. ясно, че аз. И аз съм, да. Няма да изпадам в някакви подробности тук. Добре, от колко време тренирате? Като цяло, от колко години, примерно? Ами, общо взето и тримата тренираме от първи клас. Вече 10 години постоянно сме в залата. И това си просто си израснахме с теквондо и Да. Да, значи всички сте от едно и също време. Да. Мога да кажете спокойно, че теквондото си е част от вашия живот. Абсолютно. Това е супер похвално. И по колко често тренирате седмично, примерно? По колко часа, кои дни? тренираме 3 пъти в седмично. 4 пъти седмично, съжалявам. Благодаря. 4 пъти седмично, по час и половина, от 7:30 до 9. Да. И остава ли ви свободно време? Имате ли си време за вас? Да, Да. бих казал, че имаме супер. А като дойдат вече мачове и някакви по-такива като европейско, времето ви става не, много тогава. по-ангажирано. Добре, разкажете ми малко за вашия начин на живот. Дали живеете здравословно, дали като тайкондисти и спортисти трябва да се храните по определен начин, дали това играе някаква важна роля за спорта? Ами специално за диетата, нали, за храненето, аз никога не съм спазвал някаква особена диета, нали, първо ще ям само това и ще избягвам всичко друго. Просто гледам, нали, специално в моята категория да си влезна, защото иначе горната категория не ми е удобна за игра. И гледам просто да си пазя едни 72 кг, които да ме държат в категорията. Трябва да си, предполагам, спазвате някакви килограми. Да, точно. Това се постига, зависи вече с какво ядете. Ама предполагам, не се тъпчете всеки ден с някакви Не. мазни работи. Не може да си го позволя. Играе си Много. някаква роля. За издържливостта, колко, защото там предполагаме доста така динамичен спорт, доста се изморявате. Това трудно ли е да сте постоянно? Доста е трудно постоянно да си готов, нали, с здраве издържливост, да може да издържаш по 2 минути. Защото специално, нали, спра игра най-изморително и е доста тегаво да се издържа така по 2 минути, 2 рунда и имаш минута почивка между тях, което наистина много те скапва. Ужаста. Той има постоянна работа по време на смисълното на самия матч. Имаш постоянна работа, която ти поскачаш постоянно, когато, нали, направиш някой удар, хабиш енергия и 4 минути постоянна работа не е готино. Да. Предполагаме доста изморително. Да. Няма ли ви доста време после да се, така кажем, да се отпуснете вече, да си починете, да се регенерирате от цялото нещо? След състезанието отнема Да. доста. За един ден се оправяме, обаче в този един ден аз през по-голямата част от него спя. Да, така че... това е най-добре, да, така че отпочиват най-добре. Да, това е най-важното като цяло, нали, в смисъл тренерите са ни кажат, че трябва спането е това нещо, което те възстановява. Да. Добре, според вас като цяло важно ли е да се спортува и защо? Определено. Определено. Спорта е здраве. Да, бих насочил всеки да тренира, защото това нито е нещо, което може да не вреди, нито ще ти вземе чак толкова много от свободното време. Да. Просто спорта, аз съм си израснал с него и на мен специално не ми е проблем и по 10 часа седа в залата. Какво ви носи на вас? Спорта доставя ли ви някакво удоволствие? Спорта носи твърде много неща, че да ги изброя, но носи ми приятели, носи самия начин на живот, самата дисциплина, която съм изградил, е за, нали, благодарение на спорта. И... Да. Кой от вас може да ми изброи сега принципите на тайкондото? Добре, това носи. Темата не след толкова никога почва. Учтивост, Почтенност, Постоянство. самоконтрол. непоколебим дух. Това. Това е пет, да. Да, супер съм. Аз като ги чух, доста ми харесаха, защото това са неща, които не са
само за спорта, те са общо обхванати, което ми се стори много интересно. И нямаше как да не ви питам. Да. Сега, следващото нещо, което мога да дискутираме, спрямо тези принципи, които ми изборихте, според вас, какво следва след мотивацията? Като свърши мотивацията, какво идва? Дисциплина ли? Воля и дисциплина. Воля и дисциплина, да. Защото ако нямаш воля, няма как да станат нещата. Аз съм имал случаи, дето на тренировка изобщо не ми се ходи, обаче отивам, няма какво да правя. И отивам на тренировка и стоиш там, докато не свършиш и даш всичко от себе си. Смисъл, така си научен. Това ти е дисциплината, че не имаш тренировка и колкото и да си на парцал, колкото и да каквото е станало, отиваш на тренировка и това е. Точно. И според мен това е много важно. Аз лично като спортист, аз съм в другата сфера, аз съм в баскетбола, но и там като мотивацията свърши в един момент, нямаш стимул да продължиш и тогава вече идва дисциплината. И на това, което нали, те изгражда да продължаваш. И вече след дисциплината е волята, това нещо, което те бута и те изгражда до такава степен. Добре. Също така според мен, извинявам. Няма проблем. Според мен е това нещо, което и в момента забелязахме при нашето европейско, е в смисъл самия отбор. Отбора е много, в смисъл те повдига, като ти не отидеш на една тренировка, поне при нас така, не знам, нали, при вас така, но ти като отидеш на една тренировка, всеки се интересува ти къде си бил, защо не си бил. Нали, заедно бутате нагоре, нали, по този начин. Също така го забелязахме на европейското, понеже нали, при индивидуалните дисциплини нямаме нали, медали, имаме само при отборните дисциплини. Като отбор ние имаме по-голяма воля, защото всеки знае, че не е за собствения си гъс, а за другите. Всеки зависи от всеки в този случай. Да. Това е хубавото на отборните спортове, че целта там е нали, да се движите като някаква добре смаждана машина. И това ви изгражда много. Вие можете ли да намерите някаква полза от дисциплината и в живота ви извън спорта? Да, аз абсолютно всеки ден успявам се препозна, че дисциплината не ми е само в спорта, като цяло в живота, нали? Защото не искам да го направя, нали, трябва да направя нещо, обаче не искам да го направя, обаче ставам и го правя, нямам избор. Да. Хубаво е, че така са ви изградили, особено от малки. Вие казахте, че от първи клас тренирате, което е много добре, защото деца де-факто сте научени на важните неща и на дисциплината, което е много похвално, наистина. То даже имахме... Няма проблем. То даже имахме една много интересна случка, където в която един учител такъв стои и ни пита таеквондо с какво промени живота ви. Ние като се замислим, то с нищо не го е променило просто, защото то ни е изградило, ние сме се свикнали с него. То е живота ви. Това вече то се е превърнало в една такава част, където не ви променя, то ви е създало де-факто. Да. Мислите ли, че вие сте това, което сте в момента, благодарение на таеквондото? Абсолютно. Определено. Да, ако нямаше таеквондо, според мен нямаше да съм това. Да, аз в смисъл това много пъти съм си го мислил. Какво ще стане с мен, ако не беше тренирал? В смисъл, само гадни неща ми. Добре, а вие като близнаци сега, случва ли се, примерно на състезания да се смеяте? Сега виждам, че се различавате по прическата, ама по принцип. По принцип не е така. По принцип е много различен. Не се е случвало, нали? Колкото и да не си искало, гледали сме да пазиме правилата, защото... Да си е честно. Да е честно. Да. Добре, а сега да ви попитам, коя е най-тежката ви загуба някога? Най-тежката ми загуба определено е сега, но това е европейско. По принцип, аз и Сашо сме страшно добри в дисциплината с чупенето на дъски. И играем, точно преди дисциплината ми с дъските, имам спаринг, при което излизам и си усуквам коляното. И това ме лишава да мога да излезам да чупа дъски. И даже не ми даде шанс да се... В смисъл, контузията, която получих, не ми даде шанс да се явя там, да покажа какво мога. И това беше страшно кофти момент. Ужас. А вие? При мен, може би, най-тежката ми загуба беше това, че сега преди състезанието, точно преди състезанието, имахме нали, друго състезание, което беше нали, там републиканско. И загубих нали, там финала и може би по някакъв начин това ме демотивира за европейското. И на индивидуалното спаринг, като излезнах, имах някаква демотивация. Може би заради това, защото по принцип аз нали, винаги съм един от тази категория в България. И сега като паднах,
бях малко демотивиран от това, че просто не можех. То беше защото в смисъл аз не бях тренирал, защото аз се бях контузил по време на лагера. На лагера и не бях тренирал пак, може би 2 седмици. Целият лагер, половината, нали, го пропуснах. И след това, като отидах на състезанието, нямах нали, много въздух, както кажеш, за тези 2 минути. И това може би беше много тежка загуба. Да, Сашо, при теб? Аз специално не мисля, че имам тежки загуби, просто защото аз каквото и да направя на състезание, нали, съм доволен от себе си, но ако трябва да избирам кое е най-тежката загуба, може би на отборно силов тест, това е пак чупенето на дъски, когато трябваше да излизам, аз да решавам на кое място сме или на второ или на трето и това наистина беше много напечен момент за мен, защото първо, че аз специално за тази дисциплина нямам супер много и исках да направя нещо, обаче нали, не се получи. Добре, може ли сега всеки един от вас да ми изброи плюсове и минуси на таеквондото? Примерно, Сашо, ти ми кажи... Никола, ти ми кажи примерно 3 плюса на таеквондото. Учите на това да бъдеш лидер, учите на дисциплина и те учи на уважение към по-възрастни и по-старши. Ти можеш да добавиш още някой плюс? Плюсове има много, както казахме, нали? Но може би най-големия плюс е дисциплината, защото това е най-важното нещо според мен, като цяло живот. Ти ако нямаш тази дисциплина... Да, съгласен съм тук за дисциплината. Няма смисъл напредва в живота, също така не може ти помогне нищо. В смисъл дисциплината е най-важна. Ти можеш да избереш минуси сега? Минуси? Не. Няма минуси? Наистина, дори в този случай според мен минусите са плюсове, защото от тренировка може да се пребереш с капан като парцел, обаче пак това е за добро. И нали, точно за това. Всичко според мен е като минус, също може да стане и плюс. Точно. Като минус, примерно, че понякога нямате толкова свободно време. Може би това е минус. Единствения. Да, което пак е плюс за вас. Плюс е, защото според мен това е нали, плюс, че няма свободно време, нали, ти както казват, нали, аз не знам това как е, но някой не е почнал да тренира, например, спорт. Не е почнал да тренира нищо. И в момента се занимава с някакви глупости, това, защото нали, е имал свободно време да прави глупости. И нали, за мен, според мен, това е плюс. Плюс е, да. Де факто е плюс. Защото вие в това време какво ще правите? Ние в това време ще тренираме, да. И е по-добре. Лично вие, ако трябва да изберете да отидете на някоя партия или да останете в залата да тренирате, какво бихте избрали? Спорно, но бих избрал залата. Да, има си ги те моменти. Трябва да си някакво разчупване, някаква почивка от време на време, но това е, че вие наистина от малки просто сте си спортисти, нали, сте изградени и сте отраснали с таеквондото и това просто си ви привлича. Никога ли не ви е омръзвало през всичките тези години? По принцип, аз съм имал случаи, дето, нали, не съм искал хора на тренировки, искал съм да се отказвам, обаче просто стиснах зъби и си казах, няма се откажеш, няма смисъл, защото аз тогава бях тренирал 7 години то да ги захвърля така за нищо не си заслужава. И аз съм го имал този момент и тогава нали, говоря с майка ми, че искам да се отказвам, че искам да спирам с таеквондото, просто защото аз нямах никакъв прогрес, просто от моя страна и нали, това ме беше много демотивирало. И нали, говоря с майка ми, че искам да спирам, че искам нещо да сменя спорта и тя ми каза просто, че няма смисъл да сменям това, в което Тодил тогава вече 7 години съм се трудил просто да го завкаря с лека ръка и да почна нещо ново. И аз наистина седнах, помислих го и... нали. При мен подобно на него историята, обаче нашите не са ми говорили, нашите действаха направо. Нещо, което нали, аз бях казал на майка ми, в смисъл искам да спирам. И това нещо, което тя направи, каза, нали, добре, намери си друг спорт. Оти на други тренировки. Аз викам, аз съм, и викам, отивам на волейбол. И отивам на една тренировка по волейбол, играя с топката, нали, там, и отивам на втората, играя пак, но викам, аз не правя нищо. В смисъл, не мога. И на третата тренировка, нали, трябваше, нали, аз вече пропусках една тренировка по таеквондо, само да ходя на волейбол. Нали, за да се отдалеча един вид. Обаче на третата тренировка аз мога да отида и се върна в залата. Директно. Това е много яко, защото вие наистина сте свикнали толкова с това, че ти си усетил, че това просто не е твоето, то си те привлича отвътре, таеквондото си е вашето. И е хубаво, че те помислиш, защото при много хора какво се случва, те имат някаква демотивация,
застават и си казват трябва да спра. Ама ето вие двамата и ти, вие сте помислили над тези неща и сте осъзнали, че това е вашето. И може би ако не го бяхте направили, сега нямаше да има купа. Нямаше да има всичките тези постижения, които сте направили. И много хора точно поради тези причини се отказват и захвърлят всичко. Колкото и години са тренирали, в един момент си казват, стигам и толкова, не се замислят и просто спират. А сега да си поговорим, според вас, трудът може ли да бие тежките усилия, дали могат да бият таланта? Определено. В смисъл, има хора, които наистина имат талант. В смисъл, те са родени с това, нали, от тия тайми побеждават винаги. Но ако ти положиш прекалено много усилия, нали, може да получиш този талант. И на това европейско беше, в смисъл, един, нали, показа се. Понеже, нали, имаше много срещи, които са световни шампиони, които са наистина талант. В смисъл, те са таланти. И просто дойдеха хора, които са положили прекалено много труд и победиха. Да. В смисъл, видяхме, аз лично, в смисъл, при нас са разделени на няколко, нали, европейска купа, световна купа, европейско първенство и световно първенство. Нали, като купите са по-ниски от първенствата. На първенствата са само черни колани. И винаги аз, нали, съм ходил преди на купи и такова, но никога не съм срещал тръпката, всичките сте черни колани, всичките, това е едно от най-високите нива, в смисъл европейско първенство. И като видях, нали, всичките черни колани, как там се трудят, там няма слаб. В смисъл просто има по-добър. И, нали, ти като се трудиш и най-накрая таланта, нали, колкото седи горе, ти като се трудиш, най-накрая този талант пада. Значи мислите, че ако някой се е родил супер талантлив и дори не е тренирал колкото вас, примерно тренира от 2 години, но просто има супер много талант. Ако вие от 10 години тренирате нон-стоп и постоянно полагате усилия, ще мога да го победите. Да, и то талант е до определено време, защото ще излезе, нали, както ти кажеш, ако тренира от 2 години, ще излезнем един път един също друг, той ще ме бие, ще излезем втори път, пак той ще ме бие, обаче после ще се надъхам, ще тренирам още повече, нали, и тогава вече не само с усилията и много постоянствата, и точно постоянството и усилията бият самия талант. Да, аз съм на същото мнение тук по този въпрос. И то таланта е безполезен, ако не се тренира и надгражда постоянно. Не се реализира. Да, и не се насочи в правилната посока. Ако имаш само талант и не правиш нищо по въпроса, то няма как да стане. Ако аз съм талантлив и мога да вкарам всяка една топка в баскетбола, примерно, ако аз не тренирам и не полагам някакви усилия и не тренирам, просто ще си седа, ще стрелям и в един определен момент това ще свърши, ако не се подготвя. И аз мисля, че усилията и трудът могат да бият талант по всяко време. Все пак това, както вие казахте, си е воля и усилия. Това няма спирка според мен. Добре, момчета, аз бях чул, че вие вече и преподавате като уроци, вие станали като треньори. Да. Разкажете малко за това, това е много интересно. Ами, ние вече помагаме на нашия треньор с тренировките на на малките, на първокласници, второкласници. Вече помагаме от 3 години, като миналата година се разделихме, аз да водя на първи класи, на най-малките, на първи класи на подготвителната група, той да води на втори клас и на трети клас. Аз тогава помагах на вече малко по-големите, тези, които са от четвърти клас, нали, нагоре, като при мен беше, нали, малко по-лесно, защото в техните групи специално те са супер много малки деца и е много тегаво да се контролират като цяло. Точно няма тази дисциплина, която, например, те четвърти, пети клас вече, нали, леко почва да се изграждат и като им кажеш нещо, вече там няма 6-5, защото знаят, че след това ще, нали, ще крутуват. Да. И трудно ли е? Мислите ли, че вие могат да научите малките, както са научили вас, като сте били деца? Да, смятам, че можем да ги научим от това, което... Имате опит? Имаме опит. И то ние още от доста малки, ние сигурно от 5-6 клас помагаме в залата и сме се научили как да се говори с деца. Нали, вече знаем как да обясниш на едно дете определена техника или нещо и, нали, как го обясниш вече на някой по-голям. Защото при детето то се изисква малко по-, специално да се обясни, по-елементарно и... Въображение. Да, въображение. Аз, например, в смисъл, може би аз почвам една година преди тях 4 години помагам.
преди това, нали, винаги, нали, треньора ти казва, нали, като не ти си кара, той ти казва, като обясняваш някое дете, му обясняваш, нали, в началото му обясняваш с по-сложни, както аз го разбирах. Обаче аз, нали, ти трябва да разбереш, че, нали, не е това начин, че може и друг начин. И когато има различни начини, когато има различни помощни треньори, нали, може да, нали, се види, в смисъл да се научи детето тогава, по различен начин. И аз, нали, като цяло, може би, нали, освен в училището, помагам в една друга зала. Аз имам там вече моя собствена група с около 15 деца между възраст 3 и 6 години. Твоя собствена група? Да, разкажи за това ще е интересно. В смисъл, вече може би от една година се занимавам с тези деца. Там, нали, вече е много сложно, понеже те нямат концентрация. Ако първи и втори клас нямат концентрация, те са тотално, да. Нали, там вече е малко по-различно. Трябва с игри, един вид с тази група целта е да вкараш вече горе-долу, като почнат веднага да се изстрелят. Много креативност, предполагам. Трябва да измислиш как да ги накараш. Уникална креативност. Всяка, например, трябва едно топче да го фанат, нали, игра ти казвам, примерно, фащат едно топче и така саката да го метнат, да го изстрелят. Нали, те го правят и по този начин, например, ги удрям как да ударят и всякакви такива неща. Всякакви игри, това се получава. Защото по този начин те се забавляват и така някакви неща научават. И в началото, нали, аз не вярвах, че нещо ще се получи. Защото те са 5-6 годишни, дето в смисъл играят някакви игри, ама не мислех, че ще се получи, но първото момиче, което излезна, нали, от моите групи и отида вече моя треньор групата, нали, вече по-горните, има изпити, нали, за степени. И тя директно от бял клан прескочи на жълт клан. И това ми беше като... В смисъл, тогава разбрах вече, че това наистина има смисъл. Да. Защото, нали, те, като отидат в другата група, вече са малко по-трудни нещата. Обаче те, понеже са свикнали от някои неща да правят, те вече имат някаква мускулна памет. И по този начин, нали, им е по-лесно. И така, миналата година има такова детско състезание, което се прави всяка година, къпа на СУ София, в Овча купа се провежда. Аз съм учил на СУ София, това ще ми подхвана, да. Защото там тайкондото също много го хваляха. Да. Те са ни противник. Нали, там има всяка година, нали, купа за по-малките. И миналата година, нали, имаме другата зала, спортна зала Чонджи. Бяхме на второ място, което беше вау, защото 97 бяха на трето място. А в принцип 97 на голямата зала. Да. И аз бях като в шок, нали, всички моите малките с медали, купата беше наистина вау. И тази година сега пак имаме състезание след другата целата неделя и се надявам пак да имаме. Да, късмет. Благодаря. Даже и на последното състезание децата от неговата група имахме демонстрации, те чупиха, нали, дъски, не да кажеш някакви истински дървени дъски, те бяха тънки, нали, беше много яко. Да. Много нахъсани са тези деца. Това е чудесно. Бихте ли ми разказали какво е самото чувство да смениш колан, примерно да получиш нов колан, как се усеща това? Определено това също е неописуемо чувство, просто защото ти, когато, примерно, последния ми изпит за черен клан, ние темата лятото взехме черените си клани, явихме се на един изпит темата и темата ги взехме. И когато вземеш нов колан, не стига, че се чувстваш доволен от това, което си постигнал, но знаеш, че имаш още нагоре просто, защото ти имаш, като вземеш новия клан и ти имаш още ако си учил толкова за този клан, за следващия ще учиш двойно. Което е супер, защото ви стимулира да продължавате. Самото много интересно, просто новите неща, които ти предоставя. Да. Когато вземеш черен клан, има много голяма... разбираш разликата вече каква е, защото, нали, вече влизаш в майсторските степени. При това на цветните клани, нали, пак е радостно и такова, нали? Но имаш, нали, някакъв край само черен клан. Обаче като вземеш черен клан, разбираш, че ти си бял клан, но при черните. Интересното беше, нали, ходих на ISC, което е International Instructor курс. При което, нали, там са само черни клани и, нали, тези, които са най-висшите, се събират от цял свят, нали, има комисия. И показва, нали, как се изпълнява всяка техника, всяко нещо и там са само черни клани. И аз като застанах, нали, трябваше да се строиме. Бях най-отзаде. И викам, нали, беше доста странно, защото
той треньора ни обясняваше. Вие ще разберете, като тиете някой такова, нали, такъв курс, че почти нямате, нали, не сте стигнали до никъде. Да. Аз викам, аз вече черен клан взех тук, в залата съм първи, в стровете вече при малките на лагери съм първи и отивам. И аз съм последен. В смисъл, не последен буквално, но от последните. Напред има нагоре майсторски степени и всякакви такива. Викам, верно, той казваше, вие ще отидете и ще разберете, че сте последната дупка на кавала. Викам, да. И отивам, викам, верно, разбрах, че сте последната дупка на кавала. А самия изпит за преминете от един клан към друг, какво представлява? Голямо мъчение. Мъчение, определено. Значи, то е разделено на много части. Изпита ни е разделено на много части, от сорта на техники, нали, нормалните удари с кака, формите, които играем, гъвкавост, теория е много важна част от изпита ни. Самозащита. Общо дето подготвят ни да сме готови навсякъде. Дисциплините, които ги имаме на състезание. Да. Наистина много неща са там. 13 часа беше изпита нашия. Уха! 13 часа. Да, той даже беше тук в 97 нашия изпит. 97. И не си спомня в колко ще се почнахме. 9. Не, в 9. Да, в 9 сутринта свършихме, не знам колко. Много късно, 13 часа беше. Това си помня, че беше 13 часа изпит. 13 часа. Предполагам чувство вече след тези 13 часа е било... То ти не, че се изморяваш физически, понеже 3 от тези часа от изпита ни бяха само с теория. Сядаме на също комисията и почват да ни задават въпроси. Абсолютно всички въпроси Като от на бял. изпит. Точно така, от бял клан до черен клан, абсолютно всички въпроси. Колко въпроса да си спомням, бяха 200 и нещо. Уха! Да. Наистина бяха супер много Зададоха въпроси. ни ги всичките и ти просто по едно време блокираш. Вече И тук има мозък, това е... като не можеш да отговориш на някой въпрос, ти се спичаш и просто това те изморява супер много Ти психически. може и да го знаеш, ама те като са 200 един след друг и... Като цяло изпита е направен така, че да вече да ти видят крайния предел. Да. В смисъл, почваш началото ти с ОФП, общо физическа подготовка. Правиш 50 лици, 50 клякания, 50 коремни, 50 гръбни, скачане на въже и вече си изморен. И веднага след това почваш, нали, вече самия изпит, който вече, нали, ти вече си сфанат от самите лица и поред такова, почваш техниките, ударите с крака и, нали, да види дали имаш волята, самата воля да станеш един вид черен клан. Бутате до предела. Да, до крайния предел да видят дали ще издържиме. Защото, в смисъл, те го казват дали ще издържиме, но не се шегувам на, нали, понеже имаше 2 изпитни дни, на първия бяхме ние, нали, 3-мата и още 2 момчета, и на втория ден трябваше да почнат 5 човека, почнаха 4, накрая на изпита бяха 3. Трима отказали се? Да. Това ще ви питам дали успяват хората. Нали, те по принцип го докарват до края, но като го докарат вече са, в смисъл, крайния им предел, вече в смисъл не са над него, нали, само са отказали. Да. Нали, докарват го до края, не, нали, Точно на финала. не могат да го докарат Да се до края. откажат, да кажеш, отказвам се и си тръгвам. Не казват отказвам се и тръгвам, но просто, нали, психически вече са отпаднали, нали? Те после се предават. Просто се предават. Нали, това е главното, може би. И така. Да. Интересното е, че този изпит звучи сякаш не само ви тества, нали, физически колко сте издръжливи, колко примерно коремни и лицеви мога да правите, но ви тества и психически. Да. Ще По мога принцип- да изтърпите. По принцип по-трудната част е психически, защото аз имах случай, нали, на този изпит, аз имах малко проблеми с кръста, нали, като се въртях така леко настрани и ме болеше. Обаче изгледах на изпита и по едно време на ударите с крака нещо скачам, ударам, нали, при което приземявам се и нещо ме заболява кръста. И там, нали, председателя на комисията такъв поглежда ми и ми вика: Сашо, отказваш ли се? И аз викам: не се отказвам в никакъв случай, нали. Той ми вика: тогава си стягаш и, нали, продължаваш. Все едно не те боли и аз нямах избор и... Да. Това вече е волята. При мен беше точно на теорията. Аз вече съм почти издържал изпита и на теорията и сядаме. И просто, нали, през целия ден, като сме правили нещо, и, нали, мога да получиш крампа. И аз седа вече 3 часа и получавам крампа. И, нали, питам, моля се изправя, дали да се изправя си оправя крампата. И той вика: ако се изправиш, направо си тръгвай. И аз седа мирен, кръка ми е крампирал, гледам си и отговарям си на въпроси. И така, в смисъл, той е психически. В смисъл, аз после като останаха още 10 минути и то крампата ми мина, без да стана без нищо. Просто трябва психически да се... Търпиш, да, изключваш и стискаш да ви до края. А кои са, разкажете ми сега за най-големите ви контузии?
Най-голямата ми контузия е точно това европейско. Усуках си коляната много гадно и сега най-вероятно съм с разтегнати воски, стонични или нещо такова. Надявам се да не са скъсани. Това ме лиши да участвам на дисциплината, за която бях най-готов, което, нали, беше много кофти. Не знам, аз се колебавам между две. Аз съм нямал много контузии, като, нали, някакви по-специални, но може би, нали, преди една-две години си пукнах пръста на кръка и сега на лагер, както казах, си изцепих петата на две. Да. Те са зъба. Не, това... Не е толкова. И зъба ми излиза тук целия, в смисъл имаше дупка, е така. В кожата? Да, в смисъл излизаше зъба. Беше много гадно, да. Но... Това не е толкова тежко. Това как се е получило? С крак в... смисъл... Ясно, да. От тук и там по принцип грешката си беше негова, защото той играхме на спаренки и ти като играеш спаренки имаш протектор за зъби, нали? Да. Гума, как се казва. И той тогава играеше без нея. И той иска да. И стана така, да. От тогава винаги е с гума. Разбирам. Значи моята най-голяма контузия, не съм сигурен коя, защото аз да чукам на дърво, няма съм много контузии. Обаче може би най-голямата е, като почти си бях пукнал възглавничката на крака, пак, нали, начупане на дъски. Нещо стана, удрям, дъските се чупат, обаче крака много ме заболява и не мога да стъпа. При което ходихме в Пирогов, казаха ми, те по принцип там на състезанието ме бяха наплашили, защото ми бяха казали, нали, че мога да е пукнато нещо такова. И аз от това състезание беше в Стара Загора. И от Стара Загора до София, като пътувахме, защото свърши състезанието и ние същия ден си пътуваме към София. И тогава аз супер много притеснение имах, сега какво ще стане, ще ме гипсират, защото за първ път ми се случва, нали, да ме гипсират. При което, нали, отиваме в Пирогов, там висяхме 3-4 часа, наистина беше много мъчително там. И аз не мога да стъпвам, аз съм в количката и батко ми отзад стои ме бута по кабинетите. Минах през рентген и ми казаха, нищо няма, нали, обаче тази 2 седмици да не тренираш и после, нали, да внимаваш много с палеца и беше доста добре се почувствах. Според мен най-големите контузии са нокаутите. Не. Не разкажете за нокаутите все пак. Там как е самото усещане преди да... Него нокаутите си го приличат. В смисъл, те сами си идват при него. По принцип, нали, в нашия спаринг не трябва да има нокаути, защото ние играеме лайт контакт, т.е. нали, леко. 30% от силата. 30%. Да, само колкото... е защита, така ли? Да. Да, колкото да пипнеш, се види точката, нищо друго. Обаче аз бяхме на Балканско и то се хвали, че това е наистина много люто състезание. Там всичките балкански държави. Кои са най-лютите? Една държава. Словенците. Те са ни големи врагове. И в същото време са ни приятели. Не, в смисъл, ние сме на лагер и сме с тях приятели такова, обаче когато става въпрос за... Да, спорта си е спорта. Там вече се забравят приятелските отношения. Приятели, обаче като се излезе на ринга, вече по друг начин се гледаме. И специално там на Балканското, това ми е последния нокаут. Излизам на отборно спаринг, това е спаринг, обаче 5 човека излизат и се играе он за он, има 10 онда. И всеки от излиза различен човек от отбора и играят един също толкова. И който вземе точките, нали, отива при отбора. 5 онда. При което, нали, излизам аз, първо си бяхме взели една среща, нали, срещу румънците и излизаме в финал срещу Словения. Аз сме там при домакините словенци и топката там беше уникална. И, нали, излизам аз също едно момче, дето наистина сме доста добри приятели и играеме, минават за 20 секунди и туп как в главата е тук в носа и аз на земята. После само си спомням как тренирал нещо ми биеше ма и после как съм легнал при докторите. Само това са наистина спомените, дето имам от тогава. Значи аз в принцип бях ходил на много международни състезания, като, нали, европейски купи, световни купи, нали, но това беше там на Балканската купа, нали, на Балканската купа, отборното спаринг, това беше просто най-емоционалното нещо, защото буквално всичко беше спряло
играят нали, на финал България и Словения, ние срещу домакините, 80 човека отзаде за България викат за тебе, От другата страна, 100 човека словенците викат за тях, мазало, всички играят. Там ми беше, може би, най-трудният спаринг. Пуснаха ме срещу едно момче, което е страшно високо и играме, нали, при което нали, при нас няма колене. Обаче той ми вкара коляно в кото. Коляно в кото? Да. Това наказуемо ли е? По принцип трябваше да не казвах, ама бяхме в Словения, не ги не казах, това е друг въпрос. И при което падам на земята и не мога да се освеста. Обаче имаш време, което нали, трябва да станеш, доктор тайм, за да не получиш другия отбор точки. И аз гледам, нали, гледам някакви хора там пред мен, доктор, двама треньори, махат ми нещо. И аз гледам обаче, нищо не виждам, обаче виждам доктор тайма, че ме стават може би 30 секунди на шветкова, при което станах и треньорът ми беше взел каската. Не искаше да ме пуска. И застава и той отива да говори с доктора. Аз обаче гледам как всичките реват там българите, викат за нас. Викам, така ли? И си дръпнах каската и си я сложиш. И викам, излизам да игра. Аз не виждам с едното око. Викам, излизам да игра, няма да го оставя така. И той застава и вика, нали, вие ли си свят? Викам, да. И той вика, добре, тогава свършва. И аз викам, нищо не свършва и викам, отивам и играх. В смисъл, не спечелих, ама просто исках се бия за... Да, може би аз, точно като ме нокаутираха, нещо, за което най-много съжалявам, че не успях да стана си повече среща, защото аз, като бях там и доктора, просто виждах ринга, на който се играе, защото там това беше единствения ринг, който играеше. Останалите рингове бяха спрели и просто всички играха на този ринг и там съди, официални лица, наистина супер много хора бяха събрани и гледат. И аз съм легнал отзад при докторите и не мога, съжалях супер много, че не мога да стана си повече срещата, защото гледам нашите момчета стоят, бият се, нали, дадат всичко от себе си и аз отзад стоя и лежа и беше наистина много гадно чувство. Добре, да ви питам, вие много често споменахте за чупането на дъски. Като човек, който не играе тенкондо, ми е много интересно, защото аз виждам как се гледат дъските, виждам как с лекота ги чупите. Това не боли ли, бе, хора? Боли. Наистина изглежда супер болезнено, като го гледат отстрани. Това наистина си е яко опит. Защото, примерно аз, като идвам, даже тук си личи доста, ръцете ми, с колкочетата на дясната ми ръка са доста по-подути, тук даже и в момента ме боли, още не мога да се оправя европейското. И наистина доста боли, обаче то си и до психическа нагласа. Защото ако си кажеш, нали, сега удрам, ще ме ако ме заболи, нали, голяма работа. И няма да заболи толкова, обаче ако вече се наплаша, сега ще ме заболи ръката. Ще се щупа, не? Удариш и ти мислиш само за това и то те боли. И то те спира. По принцип, чупането е най-неблагодарната дисциплина, защото ти искаш по дъските и то всичко се връща в аката. Ако не щупиш дъските, то всичко ще се върне в аката. Цялата тази сила, дето служил, ще се върне в аката. Браво! Браво, Саше! И това е страшна болка. Ти трябва да чупиш с 5 удара. 5 техники. С 5 техники. И на всяко чупенето е кофти. Не го ли учиш правилно с правилната повърхност, болката е отвратителна. Да. De facto, ако удариш, трябва да го щупиш. Да. Ти си длъжен. И даже треньора, излизам сега на европейското на индивидуално чупане, при което треньора стои и ми вика, аз чупиш 5 от 5, ако искаш да влезеш в медалите. Лови, не успях, нали, станах 6-ти, но пак аз съм доволен от себе си, защото това ми е първо европейско някога. Има ли си като специална техника? Как да си поставиш умрука, къде трябва да удариш? Да, по принцип абсолютно всичко там е физика. Наистина, както и да звучи, там абсолютно всичко е физика. Та да има възможно най-голямо право движение и, нали, такива неща, дето няма да влизам в дълбочина. При което, нали, доста тегаво е самото чупене, защото ти трябва прецизност, сила, техника и това всичкото да е в едно. Не е просто тряскане на... Да, и нямаш да кажеш 10 опита, имаш един опит. Ако не, до година. Добре, като последен въпрос мога да ви задам. Вие, ако можете да промените нещо от цялата ви така спортна кариера, да наречем, бихте ли променили нещо и ако да, защо? Ами аз нищо не бих променил, защото просто
всичко ми харесва и да не ми харесва, то ме калява достатъчно. Дори да не ми се отразява добре, ме калява мен достатъчно и ставам по-силен човек така. Да, като така той, може би това, което, нали, колкото и да не ти харесва, нали, психически това много ти помага. Нали, като не ти харесва нещо, обаче ти го правиш и психически ти наистина те калява. Просто свикваш, да. Да, значи нищо не бихте променили. Абсолютно нищо. Доволни сте от това, което сте Перфектно. И постигнали. да не съм доволен, не бих. Да. Да. Живеете както можете. Това е схемата. Да. Бутаме, трудиме се, така е. Добре, като за финал мога да кажете нещо на камерата, някакви думи за спорта, последни заключения, каквото искате, тогава че е свободно. За това европейско искам да благодаря специално на треньорите си, на Сабони Венци, Сабони Нико, на Кака Миленка. Благодаря ви, че ни подкрепяте, благодаря ви, че ни учите, благодаря ви, че сте до нас постоянно. Аз, освен на треньорите, искам да благодаря на целия отбор, който беше с нас, защото ако нямаше тази атмосфера наистина, която беше с целия отбор, може би нямаше да има тези постижения, които бяха. И така. Аз искам да благодаря на мама и на тата. Това е чудесно. Шегувам се. Наистина, и аз искам да благодаря на абсолютно целия отбор, защото ние бяхме 15 човека състезатели и успяхме да надвикваме абсолютно всички там в залата. Единствено украинците малко не се опълваха. Но те са 108 Те човека. са 108 човека, ние сме 15. И ние пак наистина благодаря на целия отбор, супер много подкрепа и не само нали, на отбора, на всички, които и в България, докато ние бяхме в Полша, бяха в България и ни подкрепяха. Наистина това беше много, много сила ни даваха по този начин. Да. И аз искам да благодаря на вас, че гледахте това видео. Надявам се да ви е харесал нашия разговор. Аз ми ще става много интересно. Много благодаря на вас, момчета, че дойдохте. Да, ако ви е харесало, може да оставите един лайк. И да, това е от нас.